Цент! Апорт! Дай, момче. Че да видим какво ще изкара сега. Или е лисица, или е заек това. Заек. От... Котка. Котка. Бебе! Еми... Изпита за злоба. Лисица е това, бе, не е котка, бе. Малка лисица. Малка лисица. Цент! Ела тук, момче. Апорт! Апорт! Я го махни, Хуго. Хуго, ела тук. Хуго! Цент! Ела, Цент! Апорт! Дръж апорта! Ела тук, бе! Дръж апорта! Браво, момче! Хуго! Дай! Ела тук. Ела тук, момче. Тук. Ела тук, момче. Ела, Цент! Седни. Браво. Лисиче. То са било давило да е. Дръж, момче! Браво, момче! Дай! Браво, момче! Браво на Цент! Браво на Цент! Да! И как смърди, страшна работа. Тя умрела отдавна, не?